Стол. Здравейте, здравейте! Аз днес реших да съм малко по-различен и продължаваме с музикалната тематика. Надявам се на всички вас да ви хареса това, което съм ви представил днес. Затова няма да бавим повече. Моля, видео! Здравейте, аз съм Преса, вие гледате филмовото и TV ревю на Next TV. По-голямата част от рок-музикантите са ужасни учители, защото много от тях са получили успеха си от стила проба-грешка или предошло им моментно вдъхновение, което доста ги затруднява да ви обяснят как са написали определена песен или как са им повлияли други банди. Но съществуват и любящи и запалени музикални нърдове като Дейв Грол, създател на бандата Foo Fighters и бивш барабанист на Nirvana. През 2013 година Грол ни обсипва със своята странност в документалния филм Sound City, трибут към мястото, където заедно с Nirvana са записали Nevermind и завещание към идеята, че когато стане въпрос за записване на музика, локацията има огромно значение. Новият HBO документален сериал на Грол носи името Sonic Highways и от една страна е продължение на Sound City, а от друга е начинът на Грол да се накара да направи новия Foo Fighters албум по един уникален и нов начин. Също така в Sound City, чийто главен сюжет бяха маратонните записни сесии на Грол и неговите известни приятели, всеки едночасов епизод на Sonic Highways представя на зрителите записването на по една песен от новият им албум. Foo Fighters пристигат в 8 различни града, в 8 известни символични студия с музиката на новите парчета, а от думите казани по време на интервютата, Грол пише текстовете на песните. Всеки епизод следва прогреса на направата на всяко парче. Но също така, лично аз смятам, че това е била основната цел на HBO да покаже културното музикално наследство на всеки един от градовете и как те директно и индиректно са повлияли на Грол. Първите два епизода на Sonic Highway се задава въпроса дали сериала представя себе си като едно велико изявление за американската музика или като лична биография на Дейв. Sonic Highways определено може да се нарече специален единствено в момента, когато Грол започва да задава лични въпроси за животите на изпълнителите. Колкото и да усещаме, че сериала идва от сърцето, на доста места силно накуцва. Грол споменава индустриалната метал група Ministry, но не споменава нищо друго за богатата от към индустриална и електронна музика история на Чикаго. В епизода за Вашингтон се фокусират главно върху Discord Records, но игнорират също толкова големите инди лейбъли TeamBeat и Simple Machines. Но дори с тези факти можем да твърдим, че Sonic Highways определено задълбава дълбоко в музикалната история, което го различава много от всички останали музикално-документални екранизации. Този вид самосъзнание от Грол, знаеки, че е достигнал ниво на успех далеч по-голям от хората, които са захранили корените му, неимоверно задълбава смисъла на Sonic Highways. Sonic Highways показва разликата между тренираните и интуитивните музиканти, между мегамилионерите и тези, които все още записват в мазетата си. Фронтменът на групата има честта да участва в две от най-популярните банди за последните 25 години. Също така и да има подкрепата на HBO за направата на този документален сериал, но определено знае, че целият този успех не е дошъл от само себе си. Sonic Highways е документален сериал за историята на Чикаго, Вашингтон, Остин, Сиатъл, Нашвил, Нью Орлианс, Нью Йорк и Лос Анджелес. Но създаването му определено е бил начина, по който Грол да отдаде почет на местата, повлияли му да стане човека, който е днес. Силно се надявам това малко по-различно ревю да ви се е харесало. Знам колко лудвате всички, когато нещата се променят, но ви гарантирам, че това е само за този епизод. Може би. Че се радвам на вашите предложения за филмите и сериалите, които бихте искали да видите в следващите предания. Тях може да ги дадете, като пишете коментари на нашите канали в VBOX 7 и YouTube. А до тогава аз бях Прес и ви приканвам да останете с програмата на Box TV и блогинките, които предстоят. Next TV продължава!